Приятели, днес ще ви покажа какво получих за Коледа. Нещо, че аз вече от нещата, които получих за Коледа, съм ги отворила. Тъй като ви показах какво получих от Тему за Коледа, сега ще покажа какви неща получих за Коледа. Нека да започваме. Сега ще извадя всичко и ще ви показвам. Нека да започваме. Първото нещо, което ще започна е да ви покажа нещата ми за написане и такива неща. Първото нещо, което получих от мама, е ето този тефтер, в който той е коледен, както виждате, с коледно еленче. Ето тук има едни лепенки, които аз ползвам да ще отбелязвам страниците, за да видите все пак има кръстопис. Продължавам с следващото нещо. Следващото нещо, което е записане, е ето това. Едно ето такова листчета с лимончета. И тук още едни листчета, с които може да пишете списък за, примерно, нещо, което иска да ви купи. Да, не само. И за други неща може да се използва. Има химикал златен. Той беше комплект. Значи той беше ето така. Ето така. Заедно комплект. Сега продължаваме с категорията на някакви неща за, примерно, козметика, такива неща, гримове. Сега продължаваме. Хайде. Сега първото нещо, което ще ви покажа, е ето този спрей, който пак е от мама. До сега нещата, които съм ви показала, са от мама. Който е златен за след баня и мирише на джинджер корабийки. Става за тяло и за коса. Беше много яко. Аз ще ползвам и за стаята, да си го пускам. Другото нещо е ето това кремче за ръце с джинджер филови от джинджер корабийки. Пак мирише на джинджер корабийки. Това също. Следващата козметика, която е тук, едно несесерче пак от мама. И пише сладко сладко момиче. Може и сладко красиво, както искате го наричате. Вътре в несесерчето имам 3 гланца, които са от мама. Пак. Или несесера, пак е свързано с козметика, защото вътре може си да жите козметика. И последните неща, които са козметика, са тук в това. Имаме една съсъче, вътре са нещата. Имаме една гъба за тяло. Това са вече от едни наши приятели. Гъбка за тяло, между другото много красива. Такава синьо, карибско синьо. Но на камерата се вижда по-нормално светло синьо просто. А на живо е много по-красиво. Имаме един душ гел за тяло. И лосьон за тяло. Сега ще ви прочита на английски. Body wash. И body lotion. И последното нещо е това за след баня. Спрей, който мирише пак на джинджер корабийки. Нещо на сладко мирише, много наподобява на такова, но вижте каква е опаковката, смисъл, това е лято, но
Много е красиво. Продължаваме към категория за дрехи. Първото нещо, което ще ви покажа са ето този суичер, който е от... не суичер, ами худи. Или блузка, която е от мама и е супер мекичко. Много си го харесах. От Waikiki. Следващото нещо са едни чорапки, които са... Това е от моята заболекарка, понеже с мама са приятелки. И ходих при нея на заболека, защото имам един проблемен венец и зъб. И когато ми таковаха, ми подариха тези чорапи. И са много сладки. Те са такива като терлици, много топлят, обаче аз не обичам дълги чорапи, да са... Обичам повече терлици, отколкото чорапи, но са много сладки и ще си ги нося. Да, кой ден мога да ги нося. Брат ми не ги носи и са много сладко му седят. Ето той с еленчета. Еленчета са когато са две. Много сладко носле има. Така е същото. Да. Продължавам с следващия чифт чорапи. Този път това е от госпожите ми. Те са дълги. Бих ги носил, защото не са такива ватирани. Аз харесвам по-тънък вид чорапи, но те са различни. Все пак е на мода да носиш различни чорапи и са много сладички. И това е супер сладко и много ме кефят. Носила съм ги вече. Тях и суичера също, само те не съм ги носила. Продължаваме се към следващото нещо, което е за коса. Единственото нещо за коса е ето този комплект, който получих от мама. Да, казах, че са глупи. Сега ще покажа какво е това. Между другото много го исках от Сенсей. Много, наистина много го исках. Нали знаете те сега, модерните токърски неща. Аз съм ги пъхнала така, иначе са вързани. Даде се слага на косата и е много яко. Накъдрих се вече с него, съм се къдрила. И наистина много ми хареса. Този подарък ми е любимия. Всичките ми харесват. В принцип подаръците. Всичките ми харесват. Нямам подаръци, които да не ми харесват. Всички са хубави. Вътре в този комплект не се скрие само това. Имаме една шнур, когато го сложиш това, за да може да се закрепи към косата, се слага отгоре, за да не падне. И се увива, значи първо взимате един кичур, въртите го, после добавяте още един, въртите го, заедно така, докато остане всичката коса и после от другата страна по същия начин. И на сутринта просто изглежда много красиво. Наистина се заслужава да спите с това нещо. Малко неудобно, но аз на така по корем ми е по-удобно. Да. И една четка има вътре, която наистина е много красива и много хубаво ми режи косата. Имам още една, която също много ми харесва. Но за да разберете повече за моите четки, може да отидете в лайки и да гледате моите клипчета. Там ще ви разкажа по-подробно за моите четки. Но тогава още нямах тази четка. Така, няма да се занимавам, после ще ги затворя, защото сега да не имам много време. Следващото нещо е една касичка, която получих пак от нашите приятели. Няма да ви показвам вътре. Чакайте как да я закрия. Ето, касичка, просто нормална касичка, просто е по-тънка.
Ето. Това е касичката ми. О, добре, просто ще ви покажа. Ето. Няма да падаш. Касичка, нормална касичка. Тук пише нещо. Но много, когато някой пише така и изобщо не се разбира какво се пише, много красиво. Вижте как има бляското. Доколкото може да разбера, тук пише фонд. И тук вече не мога да разбера това къли е, вълен. Не знам, пишете долу коментарите. И последното, но не на последно място, най-хубавия подарък, който е от Тати, единственият ми подарък от Тати е този. Да, 100% на някои от вас не знаят какво е това, нали? Тези, които знаят, е много добре. Това е топка, млъкни. Това е топка, в която има едно малко топченце. И тук има позиции. 3 позиции. Ето ги позициите. Тук слагате на първа позиция. И като стане на първа позиция, тук виждате една стена. Чайте сега. Ето има една стена. Когато сте пробвате светлина, много пречи и не може да се каже много яко. Ето тук се стопирва. И за това отивате на тая стена и обръщате топката според стената. Много готина играчка. Аз много харесвам такива Рубик купчета. Занимателни и игри, които отделят специално време хората за тях. Затова много ми харесва тази играчка. То не е играчка, но то е... Да, играчка, но не бебешка. Мисологическа играчка. С логика и лабиринти. Се напада, моля те. Да, ще се поиграя добре с нея. Много я харесвам. Да. Това бяха всичките неща. Има още едно нещо, което забравих да ви покажа. Няма да варя всичко. Няма да варя сега всичко. От мама получих една турбичка вътре с сладко и там също един календар на KitKat, който получих. И сега дойдоха нашите съседи да ни подарят подаръци. На малкото ми братче подариха една количка на PS Patrol на Chase. Пък на мен ми подариха едно ето такова някакво дълго коледно нещо с киндер бомбони. Или по-скоро киндер шоколадчета. Такива в 3 такива кутии. И беше много яко и по една шоколадова яйца. Киндер. И да. Това бяха подаръците. Напишете долу в коментарите, между другото, ви колко подаръци получихте за Коледа. Сега ще ги пробия и ще ви кажа аз колко получих. Получих 16 подаръка за Коледа, но имам истинския подарък, който аз си пожелах и който аз исках за Коледа е 3D писалка, в която може да правите фигурки, обици, ключодържатели с тях. Разбира се, трябва да имате материали такива специални за ключодържатели и обици, но просто ви изработвате фигурката, оставяте си една малка дупчица, в която да продупчете с другите материали. Да, ще покажа в някое видео, но това ще е някъде след Нова година, защото пратката ми още не е отлетяла от летището или не знам къде в момента се намира. След малко ще я проследя и в следващото ми видео, ако случайно кача другата седмица, ще ви кажа кога ще дойде. Ви се абонирайте за канала ми с камбанката и лайкнете това видео. И не забравяйте да напишете долу коментарите колко подаръци получихте за Коледа. Аз 16. Някъде там. Довиждане и до нови срещи!